малко човека обиколиха цялата страна и говориха за каузата на величие. Каузата на величие е да се осветляват проблемите на хората. И ние да помогнем, за да се следи, че законите са изпълнени. Това е каузата на величие. На всички им беше ясно, че с 13 човека не може да участваме в творението на закони. Надявам се това да отговорим въпроса. Уверяваме, че още днес ще дискутираме законопроект в Народното събрание, вече като независими народни представители. Той ще бъде качен в системата, така че просто ще видим. Тогава не нарушавате ли това, което каза господин Михайлов, че не трябва да правите закон? Мисля, че вече очертах господин Михайлов и моята личност са две различни неща. Нямам да си говорим, господин Михайлов. Като народен представител имам право на законодателна инициатива, дори в собствено качество. Третия мандат ще подкрепите ли? Ние обявихме, че няма да подкрепяме никакво правителство на това народно събрание. Няма нужда да обясняваме колко вероятно е да се състави правителство, което да заслужи нашата подкрепа. С нас и 13 гласа. И с предварителната нагласа всъщност, че този парламент няма да изкара дълго, тъй като има твърде много линии на напрежение, за да се състави стабилно правителство, ние не възнамеряваме да участваме в никаква власт. Ние сме дошли, за да осветлим начина, престъпния начин, по който се управлява държавата. Кои бяха първите депутати, с които говореше Игорь Михайлов, и как някой предлагали от ли пари за подкрепа на ГЕРБ? Вие май не чувате. Аз не се казвам Игорь Михайлов. Питайте него, кои са първите депутати. На въпроса предлагани ли са пари, нито са ни предлагани пари, нито са ни предлагани празни чекове. Ние работихме в невъзможна атмосфера. Напускаме, защото така не може да се работи. Опитахме да направим всичко възможно, да работим спокойно и да огласяваме дневния ред на българина от тази висока трибуна. Това се оказа невъзможно. Ние се люшкахме между страх да не сбъркаме и невъзможност учене в движение как се случват нещата и липсата на подкрепа на ръководството, което вместо да излезе и да следва това, което следваме, което ни е изпратено тук, ние ще ви дам един пример. На вчерашното гласуване за правителство, за кабинета на народ, представен от Росен Желязков, нашата партия, нашата парламентарна група, нямаше позиция по този въпрос. Ръководството не беше предложено позиция по този въпрос. Аз поисках разрешение от лидера на парламентарната група и излязох и казах нещо, което намерих за добре. Съгласувах го, разбира се, с тях. Но там трябваше да бъде генерала. Аз съм ефрейтор. Нашата група, ръководството, не следва задачите, които е поставила партията в този парламент. А днес участвате в това задание на Игорь Михайлов, което беше обещано да се пусне запис с заплати от страна на Николай Марков. Такъв запис до сега... Аз не съм обещала това, госпожо. Аз не. Тогава се обърнете към Игорь Михайлов. Аз не съм потвърдила думите на Евгений Михайлов, че има такъв запис. Тоест няма запис. Не ми вкарвайте думи в устата. Госпожо Цесалова, имам въпрос към вас, тъй като съм емоционално свързан с ваше време, че говоря. Там е минало детството, средно спортно училище. Искам да попитам, как ще обясните на тези хубави хора в Чедаваре, че вие сте нямали никакво намерение да решавате проблемите, а те са много. И нямате никакви подготвени законопроекти за решаване на това. Как го решихте това? Вие сама го казвате, че сте влезнали, за да не правите законопроекти. Това не е основната ни задача. Ние сме там, за да осветляваме проблемите на хората. Народният представител няма такава функция. Аз съм бил народен представител и това, което говорите, е див популизъм. Народният представител... Вижте сега, това са субективни ваше мнение. Това са конституционни установки. Да пишете законопроекти и да контролирате изпълнителната власт. Това са функциите на народния представител. Може ли да отговоря на въпроса? Аз питам госпожата Салова, вие предполагам, че като професор по наказателно право, не сте не е народен представител. Извинявайте,
сте се ръководили на всичкото си действие в интерес на българския народ, както завършва следва. По какъв начин решихте, че това е факт? Вашите изявления. Така, думата осветляване не е моя. И колегите я казват по инерция. Тук имаме предвид използването на парламентарната трибуна, за да се съобщават наболели проблеми на обществото. Това господин Марков наричаше осветляване. Може да използваме и друг термин. Използване на парламентарната трибуна. Нещо, което ние не видяхме в ръководството на парламентарната трибуна.